Санторик. Санторик. 3, 5, 6 страни. Увеждам, вдигам 3, ляво на нивото на равния пояс. Раз, два, 3 и 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6 и 7. И 1, 2, 3. На 5 обръщам фронта. Без котла 2, 3. Голяма начина на 3 си кавалерите. Съм дал още сигнал. Сигнал. След надесен сега продължавам да държа голяма дистанция с състава. Имаме 5, 6, 7 и 1, 2 и 3 и 5, 6, 7. Още веднъж от този фронт. 3, 5, 6, 7. Санторико. 2, 3, 5, 6, 7. Раз, два и 3 и 5, 6, 7. Раз, два, 3, 5, 6 и 7. И 1, 2, 3 и 5, 6, 7. 1, 2, 3 и 5, 6, 7. И 1, 2 и 3 и 5, 6, 7. Change position 3, 5, 6. Санторико беше това. Сумиро. 3, 5, 6 и. Раз, два, 3. Inside и 7. Раз, два, 3. Къс, къс, къс. Раз, два, 3. И 5, 6. Прицел. 1. Тук се отбутвам на едно и търви. Имам 1, 2 и 3. И 5, 6. Open leg. 1. Адиос за дама. Насичам. Дясна и лява. 3. И 3. Да. Второто беше 1, 2, 3. Дясна и лява. 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. Долу 6. Хвърлям. Хвърлям 2, 3. Джуга, джуга, джуга горе. Хващам сляво. Връщам дама. 5, 6. Пускам и хващам. Раз, два и 3. 6, 7. Така ще да продължим да тук. 6, 7. Това беше Суниро. Най-новата се казваше Бен Хикс, не така? 6, 7. Започваше раз, два, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3 и 5, 6, 7. 1, 2, 3 и 5, 6, 7. Люшкам 2, обръщам, усмирителна риза 3. Килбъм брейк топ. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. И 1, 2, 3, 5, 6, 7. Раз, два, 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 3, 5, 6, 7. Тук е 7. Ще взема второто нещо.